Трябва да почна да карам. Чакай. Охо, виж какво става тук, ей. Браво, Бояне. Чакай, сега ще забия. Айде. И той ма е задно, е. Чакай, се, тръгна. Леко с пултейбъла там. Много е хубаво. Чакай сега. Има ли спирачка, бе? Карай, кой ти трябва? Това си едно си седнал, нали, брат, бе? О, Боже Господи. О, ужас. Идиот. Да. Ате. Скрачен сняг, точно тъй, да. Стрехва между газа. Между газа ли? Ето, колелото е уникално. Яки, Бояне той. Много съм готен, бе. Супер. Дай.